слушар. Той как изведнъж приема мустак, бе? It's me, Mario! Какво? Според мен са няколко човека отзад. Да, няма как. Няма как човек. It's supercalifragilisticexpialidocious, even though the sound of it is something quite atrocious. If you say it loud enough, you'll always sound Абе, стига, бе! Supercalifragilisticexpialidocious. Не, бе, чакай малко. Ма как може толкова бързо да се преувеличва, пич? Това е невероятно. Ити. Аз съм изумен. Защо? Не съм го изпуснал, не съм пипал нищо. Ма как бе, ето ти бавално съм ти до докосвал там, бе, ти нищо. добре ли си? Buonasera, Добър вечер. sono Luca Lombardo, vengo da Napoli, Italia e sono Наполи, Италия! Napoli. От Неапол. Саро Конте! E tu non devi volare! Abbiamo un sogno nel cuore! Napoli torna campione! Благодаря. Как се казва това изкуство? Защото за мен това е изкуство. Questa è The Quick Change Artist. Però ci tengo a dire una cosa, questo personaggio si chiama Poubelle, che in francese significa rifiuti. E allora quando le persone buttano i loro oggetti e quindi buttano i loro sogni, io li raccolgo. Не е волато вие. Признали му, че един му е литнал? Признали му? Защото човека му даде да пази 4 балона, той изпусна единия. Пепо Антонов. За какъв човек става въпрос? Аз виждам 3 балона, а ние сме Digi che 4. uno è volato via. Що изпусна балона? Какво говори с гърба ми? Що изпусна? Това ли каза? Да. Говори с гърба ми. Не. Гледайте сега вижте какво става. Сега от тук нататък. Ти гледай сега от тук нататък какво става. Ти сега от тук нататък гледай какво става. Сега ще виж антиката какво прави. О, грация. Ей, Юли, моята е по-голяма от твоята. Ще ми го дадеш ли твоето? Не. Ти си имаш цял чувал. Замина. Не само осветление. Adesso un amore è finito. Сега сериозно. Освен бързите преобличания, които са впечатляващи, но не беше това основното. Беше вашето лицедействие, актьорската ви игра и усещането. Благодаря. На мен много ми харесва вашето изпълнение. Едно голямо сърце. Ще ми напомня вашето до края на предаването. Ще стои там горе, ще ми напомня за вас. Нико? Благодаря. Аз искам да ви кажа, че до този момент все още не съм напълно убеден, че там зад онази кофа не стои вашия брат-близнак. Не мога да си го обясня, беше като магия. Благодаря. Добре, нека да чуем вашите оценки. Да. Николаус? От мен имате да. Търтей? Merci. И от мен, разбира се, имате едно голямо да, с удоволствие ще ви гледам пак. Мерси. Да. Галена? Трето да за вас.
Гранде си!